Е. Така, намираме се добра среща. Намираме се в Ж джаз стая, на които много благодарим, че сме тук. Ще разберете защо след малко а, ни е смешно. Но преди 2, 3, 4, 5, 17 седмици бяхме с Кари на същото това място, обаче с разделени места. Аз бях гост, страхотен епизод. Моля ви, гледайте, слушайте моя епизод. И си говорихме най-накрая на епизода че Кари се занимава с толкова много неща, че някак си заслужава, може би, да бъде гост на някой подкаст, някога и тя. И ми вяра да обърнем столовете, да обърнем кой къде седи. Сега ще бъда, днес ще бъда Кари. Аз съм вашата а, цветнокожа, чернокожа, не знам какво ще те питам после кой е правилният термин. Но аз съм вашата цветнокожа атлетка, която ще задава въпроси. А тя ще бъде вашият гост. И имам въпроси, които аз никога нямам. Което значи, че горе долу да съм се поподготвил. Ще се опитам да ти го направя отвратително. Днес нали? да се тръгнеш хора разплакано от, от това студио. А, но преди това имам нужда за хората, които ни гледат, защото те според мен те познават като тази дето води. Mm. Плюс, нали, там следват ти неща, пър, купуват ти някакви билети за някакви. Да се представиш, ти тиква си. Здрасти на тебе, Данчо. Oh! <laughs> да. Аз как бих се представила, това ми е между другото доста трудно. М -м. Защото сме българчета все пак, не да. Бих се та, представила ми... като бив спортист и настоящ водещ. Водещ на спортно предаване, водещ на подкаст. И да, човек, който а, в много, много чести моменти от ежедневието си не знае кой е. И а, защо е. То това не, не е най-лошото. Да, та, така бих се представила. Хубаво. Вижте, аз а, за тези, които ни гледат на една от... Е, да, да знаят, че записваме с камери на Сони. Не съм взял нито една снимка от това, че... Сони са супер, благодарим да, ви. Браво на Сони. Аз казвам да името Сони, защото харесваме Сони. Но ни снимат три камери. Всяка една от тях най-вероятно ще може да заснеме моят телевизор монитор, от който ще си гледам тия въпроси. Но аз формално съм си разделил този разговор на няколко части. Просто защото не смятам, че има една кария, са някакви различни карите да живеят в тази кария. Според мен нормален човек. Mm. Мисля, че всичките хора сме така. И първа секция, която на мен ми е интересна и искам малко повече да знам, това е спорт. И в този смисъл, Мани, това, че ти си тренирала, че си супер, така. ти кога разбра, че няма да си Майкъл Джонсон? Кога, ня... Кога разбрах, че няма да съм Саня Ричардс Рос да, да, или да. Грифи Джойнер. Ами, <към> да започнем от там, че аз с голямо нежелание започнах да тренирам. А някой те караше ли? Да. А, и това е една история, която много пъти съм разказвала, mm -hmm. но наистина така съм започнала. Просто с междуучилищни състезания имах просто талант, моята учителка по физкултура Таня Давидкова го забеляза и много искаше да се явявам от името на училището да печеля ни състезания. Което беше за мен супер голям стрес, защото аз а, не познавах този спорт до този момент. Карахме да бягаме 300-400 метра, които за едно дете, което за първи път стъпва на стадиона е някакъв тотален ужас. Тоест е, така, за, ако... за един трениращ организъм това е много голямо предизвикателство. Но първата ми среща беше това, не искам да го правя, защо сега тя ме кара, трябва да отида печелих някакви уредби, помня за училището. Уредби? И Ми, да, имаше си награди, когато да го спочвеш. А, такива аудио да за, да, за, училището, за самото училище. Казваха ли благодарение на Кари? Сега да, да, да. Часа и това Примерно, казваха, на, когато започна годината, бях като такава, като почет на ученик. Много ме обичаха в okay, училище и okay, беше да. доста приятно и може би за това... Дигаха ти започнах, по химия малко, да, да. За, за това започнах да да ходя по-често и помня, че имаше един конкретен момент, една конкретна случка, в която всеки път бяха увещания очито като ми повискат. Айде, кари, за последен път ела на това състезание. Аз не искам повече, не искам повече. И тя казва, добре, това ще е наистина последния път. А ти чакай, ще, ще отваряме скоби от време. Ти гат ли беше, Смисъл, Гат ли си била като дете така? Бяко <сълт> А, тръжкаше, а това, трябва ли <сълт> да го разкажа? Аз съм била не, много гат като дете. Не, не си длъжна нищо да разказваш, но всичко, което разкажеш, ще бъде използвано срещу тебе. След това в съдебния процес. Може би хората трябва да знаят с какъв воде си имат работа. Да, бях малко гат като дете. Мога да кажа дори. Под малко. Много имаме. Значи, добре, само един случай. Това е много да. малка скоба, която отварям. Бях просто много свое наравно дете. Аз съм, нямам братя и сестри. И като цяло винаги съм била така с по-силен характер. Изразявала съм го, за да се притеснявам. Mm -hmm. И помня, че когато се качвахме в тролея. Тролеите, когато бяха едно време тези дълги кутии. Те са, не са се сменили Просто са климатизирани, да. Може да си с карта. Помниш, че се качвахме да. и аз винаги имах конкретно място, което си харесвах. Има, примерно, ние се качваме аз, баба и мама, обаче има едно място, което аз съм си харесала сега. И аз това го помня съзнателно. И е, искам да отида там да се намаме, защото там има човек. И заставам пред мястото и. Мамо, искам тук да се на. Макари, тук има човек, не може. Аз почвам да рева, да се тръжкам. Ей, такъв смисъл, си била съм много на моменти неприятно, хлобе. Но в този. Кол... <laughs> Почнахме да разкриваме край. Някои неща остават непроменени. Така? Да, но всъщност. Затова си искаше тук да се и днес да си си водиш. <сък> така ми беше по комфортно Да не споделям толкова много. Та, на това последно а, състезание, моята учителка по вискотура, наистина, честно ми каза, Кари, ако ти повече не искаш да се занимаваш това, няма да така. Това е за последен mm -hmm. път. И аз се озирех в Сополи, отидох на това последно състезание, избяга го и изведнъж ми хареса супер много. Не мога да ти кажа какво се обърна. Може би в един момент а, тя се отдръпна с това, ти трябва да го правиш, защото. като... Да, каквото искаш да може... И изведнъж вече избора беше при мен. Okay. И много ми хареса. И, и така, аз мисля, толкова много се заребих, че аз всичко друго оставих на страна. Оставих и флейтата, и тениса, и плуването, и балета, и се, и се посветих. Само единствено на това. И ам, много ми се получаваше. Докато бях подрастваш, просто отрас ми се получаваха нещата. Mm -hmm. Също така, тук трябва да кажем, че да, нали, тренирала съм супер много, без да mm -hmm. си давам сметка, че, че това е много-много. Но, а... а дори нездравословно много имаш предвид. Еми, да, защото аз съм а, се тренирала. Да... Че, че ако, ако без, без, да обиждаме треньорите, които сте тренирали, аз съм сигурен, че те сте тренирали толкова най колкото най-много, са, могли, да. са го разбирали. Но ако са те тренирали някакви по-други, по-разбиращи, си ще да бъдеш по-добра. Мислиш? Нямам идея. Треньорката, която всъщност uh, Ваня Колева, която е прекрасен треньор, тя се занимава най-вече с подрастващи нивото преди мъже и жени. И се даваше всичко от себе си и имахме с нея много големи амбиции. Просто аз помня, че се сравнявах, когато бях на състезание, се сравнявах с някакви много големи атлети и на тяхната възраст какво са да. правили. Мен това ми беше фикс идея. Да. Примерно, ако Вероника Кембъл Браун е бягала, еди колко си на 14 минути, това са много съм е, забавен. Е. Няма иска спринтьорка. Да. аз къде съм в На Всеки 4 спрям... години аз гледам много. <laughs> да. И спрямо това къде съм, Тоест, това ми е било на мен в главата. Аз си представях много големи неща. Mm. Аз не си представях, че ще бягам просто тук на някакви държавни състезания. Сам съм там, за да съм най-добрат. Така, да. И това много дълго време беше така. В смисъл показвах резултати или по-скоро такъв прогрес, който е обещаващ в тази да. посока. В един момент направих една смяна, защото исках да дигна нивото си. Исках вече да вляза в големия спорт. И се преместих при треньора на бившия наставник на Евето Алба Константин Иланов, mm -hmm. който е много деликатен треньор. В смисъл, той просто а, много съхранява един състезател и, и, и формира цялата програма спрямо него. Аз обаче бях супер амбициозна, че някакво а, болно амбициозна. Това и... си на... На по колко тогава? 15. 16? Не, не, не тогава. Вече съм на 19. 20 Окей, okay, вече си жени, такова състезател. Вече съм започнала, да. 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 Вече съм, да кажем, последна. Последна година старшо възраст, или по-скоро след това. Абе, да, да ма... и жените вече. Да, сме, да, да. да. И, и той просто някак си искаше много да първо да възпита в мен подхода от тук на след на какво означава да се готвиш на такова ниво, да искаш такива неща, да постигаш. За мен всичко беше Юруш на Макс. Да. Всяка тренировка е за последно. Нещо, което явно дълго, дълго време ми трябваше да го изкорена като, като идея. И той много често ми казваше, кари внимавай, кари пази се. Ще предобриш. Да. Аз обаче не не, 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 не го слушах и още на първият лагер, на който потълхме вече заедно с групата и аз нещо отзад не, не скъсах, кръмпирахме нещо, си предсаках бедрото отзад. И, и така, и това обаче започна да се случва много често. Okay. Мисля, аз, аз не се получих от тази грешка, yeah. ами аз си продължих, защото това е подход, който аз много дълго време съм следвала. Мисъл, давай максимално, искам има тази година, примерно, европейско първенство. Аз искам не да участвам, аз искам да взема медал от това европейско да. Пърсове. Ще направя всичко възможно. Да. И, и така, и просто влязах в един, ама много, много дълъг цикъл от постоянни контузии. То не бяха бедра, мускуни, костица на мисъл, ми се щупи на едно състезание. Пък после докато разберем какво е. Пък минаха два сезона, докато ме оперират. Е такива неща, които малко по малко започнаха да променят моята увереност в това, mm -hmm. мога или не мога аз. Ако да кажем преди всичките тези неща, аз бях убедена, че ще постигна всичко, което си пожелая. Mm -hmm. То след това бях дали. Мисля, дали мога, дали съм достатъчно добра, mm. дали не изпуснах. И това е едно червичо, което се едно в един момент ни влезе в главата, и след това ми беше много трудно да се, да се абстрахирам от него. Винаги започна да стои този въпрос: а дали? Дали дали, в смисъл, дали ще се случи, дали съм достатъчно добра, дали ще ме заболи това пак, дали нещо ще се прецака? А, да се пазиш в някакъв момент, да не. Ти че стичаш, знаеш, че да, можеш още не мога не чая не чая да се запусна на 100%, процент, да, да, защото да. не вярвам на тялото. Си мисля, не вярвам. Тук сега нещо ще кракне, ли, защото съм mm. го правил толкова много пъти. Да. И стана като някакъв защитен механизъм, аз просто не, мож, не, можех да се отпусна. Не можех да се отпусна в това, което до сега ми се случва е така отрък. Аз просто можех да тръгна да бягам и mm. няма нищо, което да ме спре. в един момент това започна супер много да ми пречи, да ме саботира. Аз започнах да се самосаботирам по този начин, защото ти трябва да имаш ужасна увереност, че нещата ще ти се получат, за да могат те евентуално да ти се да, получат. Да. И... А трябва да нямаш никакво съмнение. Никакво съмнение. Никво. А броиш ли? Това е лъжки въпрос, който подозирам, че може да се провери в Википедия, но броиш ли крачка по крачка? Смещо, знаеш ли, Točno koliko krački sat ti... Не. Се... Бягането не, не. Защото, има. Нали, ако, ако е ако е кратка дистанция с препятствия, нали? Те знаят, тън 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 mm. хрън скачам, нали? Да, но това да. е с препятствия. Да. Това е в скока се брои. Да. Разбек имаш? Не, в в в спринта не не, не броиш. Това има конкретни упражнения, които са като бегови отсечки, в които правиш това нещо под формата на честота на крачката, но това не е нещо. Не, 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 не броиме такива okay. неща. Има някакви други, нали, стандарти за това дали не. нещо е достатъчно бързо или Не, въпросът е че обаче аз започнах да се съмнявам и това започна да ме изяжда вътрешно и, и, и много се страхувах пък и да спра с това. Защото много добре го познавах. Това си беше, вече като мина достатъчно време, си давам сметка как е си бил моят начин да се впиша, да бъда харесвана, да бъда окей, okay, защото Помня, когато се преместих в спортно училище заради спорта, завършил съм спортното училище на Лески. Преди това, преди това бях в а, кварталното училище в Хаджи Димитър, mm. за което печелих. И там помня, че нали, след седми, клас има кандидат, няма ти къде, ще ходиш, къде ще правиш. Аз изпитвах ужасен страх от това, че ще се преместя в ново училище и че ще трябва да се адаптирам към нова среда. А то не е ли обратното? Не изпитваш страха ми, някаква яснота, защото ти искава, аз имам спортното. Аз изпитвах страх не е заради това, което... Аз да. от... изпитвах страх от това, че сега ще се сблъскам с едни деца, които не ме познават, които най ще ми се подиграват за нещо и аз сега ще трябва да... Мисля, да... да, мине известно време, за да ги убедя, че I'm the same She as you. you. Да. да. И... А там намерили ли някаква среда изведнъж, която да. Спортнато ли? Да, в коя... да, която да си кажеш, ей, тук има и други хора като мене. Ама а именно заради спорта се случи това, защото сега не бях просто онова, момиче с ония свят на кожата, mm. Бях онова момиче, което печели състезания. Онова момиче, което е добро. Да. Разбираш ли това на мен ми носеше някакво много сериозно афир... афирмейшън, че ставам mm -hmm. и някакво самочувствие, че мога да се впиша. И сега, когато гледам назад към спорта изцяло в моя живот и неговата роля, мисля, че до голяма степен е била и такава. Аз да бъда част от това да. и да бъда добра в нещо, и, и хората да ме приемат за това. А като си, като си каза, че ще че ще. Спреще една спринтерка, втора спринтерка, Майкъл Джон, Джонсон, дето го казваме. Чакай, мога ли да ти обърна? Имам чу, че ще не се чуваш, управим. а все пак имаме аудио формат. Абсолютно съм сигурен, че се чуваме <laughs> много добре. Здравейте на всички, които ни слушат. От близи, Аз да съм реч. сигурна. Нали нещо контрол, тук да, да упражнявам. Да, <laughs> колко време ти отне между това да знаеш, че ще спреш и реалното спиране? 3-4 години. 3-4 години. години ти спирате ти си влак, нали, който не бях сигурна. Не бях сигурна, че мога да правя нещо друго. Не бях сигурна, коя съм извън това. И имаше много, много пъти, е имал между другото случаи, в които ние сега с моят треньор Константин който аз много обичам, той е много важна ро, роля има в моя живот, но има много пъти, в които аз мисля, там на стадиона се паля много за неща, които не се получават. И съм си взимала нещата и съм си тръгвала от и казвам, край, аз повече няма да се върна. Отих си! И се прибирам, нали, вкъщи, бясна и с това да довърша тренировката. А дори толкова бързо, дори не е на другия. <сък> да. Да, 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 да. Но много пъти съм спирала такова, като край, дигам ръце, не става, няма се занимавам, писами. Да. Да. А те ли са виновни или ти си виновна? Аз съм виновна. ти, да. ти, ти на, на себе си, си екип, Да, ти си екип с някой, сега треньора не може да влезе в моята глава и в моите крака и да знае кога да спре. Да. Аз съм виновната, но тук просто в, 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 в спорта в България голямата мъка. За мен е това, че просто няма я тая система, която е имала някога преди, М. когато в екипа си имаш хора, които да се грижат за твоето здраве, здраве. Тоест ти трябва да намериш евентуално някой си а а Аз това имах преди с чужбинците, да. нали? Дали, дали да. ако те разбират повече, ако разбират тялото ти Със повече. Със да. Със сигурност, нали, дали да. Можеш, да. да. А имаш ли съжаление от това? Имаш такова, ей. Имах съжаление, че не съм спряла по-рано. Не съм по а, а, а посетила. не за непостигнати резултати. Не. Това не е нещо, което. Не си казваш, не си изживях потенциала, а си казваш... Не, проп... не. занимах се. Интересно е, но това. не си го казвам. Не. Да. Който също говори много неща. Една тук лека което? терапика. Еми, това, а. че не си го казвам по този начин. Терапите за някои от другите епизоди на Кая. Тук поставяме основите и ако някой психолог иска да се упражнява на това, което ще каже госпожата. Госпожица. А, не, то вече всички не е Всички Не, госпожи вече. Добре? Да, всички нямаме право на господици и не господица. А, добре, ти, да, минавайки някакси от спорта, излизайки, защото не нали, търния, можем да си прекараме няколко часа на спорт, на тема. Да. Особено професионални спортисти, и това, че изобщо спорта не е за здраве, когато от едно ниво нататък, то е тотално за болест. Ти, нали, няколко пъти го, го каза и това си е част от твой, твоята идентичност, нали, цвета ти. М Живява ли си с разбирането, че си различно по някакъв начин? Абсолютно винаги. А. <laughs> Създай, не. <laughs> да. да. А, а изчисти ли го това? Не бих казала на 100% не. А ние разчистили сме българите? Да. <laughs> да не, аз, аз. Готов съм за този лексикон <laughs> а, Но не, чудя се някакси. До каква степен според тебе, дори в такъв формат, в който сте, нали, тук си говорим очевидно хора, които се харесваме, гледаме си се от хора, които се харесваме, най-вероятно една седма от хората, които гледат си се познаваме дори. Доква да. До каква степен трябва да съм деликатен за тая, като говоря за раз? До никаква. До никаква. Да, аз ти имам доверие. Не, аз... Знам, че си е, добронамерен. То по-скоро Не, не, не аз, аз, аз дори нямам предвид спрямо моите си въпроси. Ми някакъв такъв тип разговор. Трябва ли да има някакво... Такова танцуване около не някакви мисля, теми. Не, или... не, не. Не е нужно да има танцуване. А, Няма да, да го разберат хората. И добре, като отида в, в спортното да речем, хората там казваха ли се, сега, нали, тя ще, тя сигурно е много игра, защото е черна. Тя е много каква? Тя сега ще бе много добра, защото нали, ние сме гледали олимпиадите, че всичките спринтьорки са тъмнокожи и всичките ами, са фантастични. Нали. Не мисля, че, че по Имаш ли очакване се... и през раса зад, към тебе? Може би имало на стадиона, в самото спортно училище, да. едва ли по-скоро имаше предръснати за да това, че съм черна. Така е? Еми, по-скоро да. Никой не си е казал, о, вау, тя е черна, тя е толкова бърза. <laughs> по-скоро са били. Ти, ето си, тук искам къде си, да, що да, си? Да, да, да вляза на, на психоанализа малко. Не мислиш ли, че много хора са си го казвали, о, вау, тя е черна, тя е. Какво си? А ти просто да си чувала другите. Ами, абсолютно е възможно. Но може би тези хора не са го казвали на мен смисъл не, не са ми го показвали, не са го казвали, mm. били са повече хората, които са го казвали с, с идеята нещо, да се пошегуват или да нали, така дори да покажат някакъв интерес, защото и това го е имало. Mm. Нали, да не... Със сигурност аз имах много приятен клас не съм имал никакви проблеми в класа си, много готини хора, които изцяло сме приемали. Но извън това, извън, извън моя бъбъл, мен това ми беше притеснено. Това сега ще ще трябва да си създам нов бъбъл. Ще трябва сега да се сприятеля. Знам, че това е трудно mm -hmm. и заради това, под някаква форма. Че сега ще срещнат там едни хора, които не са ме виждали. Сега ще има този елемент и момент на като, ей, примерно, N-word. А, има, има го това. Е, Данчо. Не бе, не бе, не бе. Питам, като питам гото. Аз съм да го живел. Не, го, не го, да, да, има да. го е много. То това е нещо, което ме е като тяло и дистанцира. защото аз много дълго време бях много срамежлива, като дете. Да. Аз много дълго време обичах да излизам на много обществени места и така нататък, където има много хора, защото когато аз раз нямаше много светнокожи хора в България, и да. всъщност винаги съм Той била някакъв. Няма. Ами да, но сега хората ще бъде. Още повече, ако айде сега да вземем колата и малко да се разходим и с родопите, нали, там е такова. Тази как, тя как така говори български? Абсолютно. Да. Но идеята е, че сега някакви хората е много. По... А, ти много добре говориш. Български. Между другото, ние се шегуваме, но а, един от откасите с, с а, Иван Москов И... в Инстаграм имах а, някакъв такъв въпрос. Събеседничката българка ли? Така, да се. Но просто хората вече са много по широко скорени, пътуват най-малкото, виждат неща. Не ти обръщат такова внимание преди не <cam> беше така. Когато аз разтягах, беше да, да да ви, що А ти има ли си момент, в който си казва, няма да живея в тази държава? Ми... И, и, и то не, не заради да постигам спортни успехи тип мислене, ами за да не съм част от някакси расовата среда тук. Ами, помня, че имаше един момент, в който бях на някакво много голямо състезание а, и пътувахме, аз пак се призрях, но не са. Винаги съм имал някакво притеснение хората, с които ще срещна непознатите хора, дали ще бъдат благосклонни, дали ще са някакси добронамерени или не. Винаги го има това. Като се запознавам с човек, като цяло много го наблюдавам този език на тялото. И го Ми, търсиш това нещо. И го търся, да. И преди много съм го търсила. И, и помня, че отидох там и изведнъж не си бях дала сметка, че съм на толкова голяма сцена, че има Атлети от всякакви държави, и че смисъл, аз съм една от всички цветнокожи да. хора там. Да. И че никой не ми обръща внимание за това. За... Да, за това. И, и просто се чувствах толкова добре. Мисля, бях една от всички. М -м и никой не ме зяваше или не ме сочеше или такова, ако е има някакъв интерес, той е бил просто заради самата мен, а не да. заради цвета на кожата ми. И мен че това беше първият път, който си казах, Леле, как искам да съм на друго място, за да бъда една от всички. Аз да, същам се един. Имаше интервю с едно момиче, което а, отива да живее в Берлин, очевидно цветнокожа, нали? тя отива да живее, американка отива да живее в Берлин и тя ви казва, цветнокожа, ние сме свикнали това би да се от време на време. Цветнокожа хора цветнокожа, да е. Цветнокожа, хора. цветнокожа mm -hmm. в щатите, нали? да би от време на време. Систем, защото сега така е. А, тя самата беше много смешна. Вика колко нали, наши са паднали от полицаите, ние няма ли да малко да се предадим yeah. на някаква паш. <laughs> И тя вика, отиваме в киното. И аз, поне съм, и съм нагла, и съм така, и съм американка, и съм шумна, и така, и тръгвам на отпред. И някакви хора, като ми се развикаха, ме ти как така се предреждаш. Ти вика, съм свикнала, защото те си попремълчат, защото нали съм черничка. Да. А изведнъж там бях такива, и ти вика, толкова е хубаво, като не те забелязват за раста, тя те забелязват за глупостите ти. и нали, е да, такова, да. Да, да. да, нали, явно има някакъв момент на някакви търсения там. А какво е нещо, което ние българите, нали, окрупнявам ние българите. Какво да. значи ние българите? Все сме 12 човека и 12 да сме пак. Нали, но, но какви сантименти имаме, какви очаквания имаме към тебе, дете не, не, са така. Нали, защото ние имам чувството, че а, нали, си казвам, е, тях като е цветнокожа, сигурно много добре пее. Да, да. Или... Нали. сетих се, сетих се. какви Мол... са някакви такива? Сетих някакви. се за... А, на има един много мил Човек там, който вдига бариерата, как се казва охранител. Бариерист. Бариерист. и той много често. Кари, кари, чакай да те питам. Ти сигурно много добре пеш и танцуваш. Аз имам банда. Моля те искам да дома. Примерно. Има някакви, може би, такива очаквания. А по-скоро очакването винаги е било, да, трябва да бягаш добре, трябва да бягаш бързо, но очаква се. Има в природата ти. По-скоро така, такова е било. Да. Не бих казала, че. Не мога да го, каз... да го кажа толкова генерално, все пак съм живяла изцяло в тази среда. Не мога да изляза от нея да си кажа ти, нали, какво искаха от мен в. в... По-скоро аз съм го пречупвала през спорта, може би е било и през спорта. Mm. Нали, очакванията. Но не бих казала, че са били на... На толкова и нарасова основа, защото когато ти покажеш някакви, някакви таланти от... в спорта, конкретно от малък, към теб започва да имат очаквания. Винаги е така, без значение кой си откъде си. А ти. Такава със всичката а, а, честност на света. Ако не беше цветнокожа, мисля, че ще да те поканят в сървайвер. Нямам никаква идея, може би не. Аз не, не мисля само, че сме или защото съм била цветнокожа. Не, очевидно не. Очевидно, Аз мисля, не, очевидно не само, ебукани, но някакси... каника, защото бях спортист по-скоро. Защото те търсят такъв персонаж. Аз не съм съгласен. Ти мислиш, че са ме поканили че... заради. Не, не защото си цветно. По никакъв начин не си представям, че е само заради това. Обаче да си казали, ква е какъв колорит внася. Mm -hmm. Колорит да. буквално. Колорите, колорите, да, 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 <laughs> а, На книжка за цветяване, да. А, но виж какъв колорит внася. А тя е и добра спортистка, а тя е и едикват. Но, но, но ми се струва, Тескок, да, за... че облака е от обратно. Да. Възможно е, абсолютно е възможно. Абсолютно е възможно. В смисъл не съм го мислила, честно казвам. А, не съм да. смислила защо. Аз съм си мислила аз защо отивам. Е, за какво отиде? Ами, аз, отидох, аз защото... не мога да разбера защо някой би отишъл. Отидох, защото тогава не си покрих в тази година, когато бяха преместили Олимпиадата mm. заради COVID. Не успях си, си покрия норматива на 200 метри. Бях много, много дълбоко разстроена и депресирана от този факт. И по-скоро от идеята, че Олимпиадата е В края на юли, август месец протича. Това се случва до края на юни. Аз имам правото да си. Олимпиадата, бе. олимпиадата е от края на 15, юли, и през юли. 15 юли. Не, не, 15. Към края на юли. Винаги е така. Август месец е Олимпиада. Но идеята е, че. А... Всъщност, световното е да, 20 юни, 20 юли. И, и за кое е световно? по е, не, световното по футбол? Не, и да. Или европейското. е световното по футбол видяхме, че и през зимата ев... е. Да, ев, европейското се съвпада с лятната Олимпиада, европейското по футбол е по-ранното и то да. свършва две седмици и почва Олимпиада. Да, да така. Извинявайте. Да. Всъщност, при... пред, мен иде... пред мен идеята за лято беше. Няма вече турнири. Защото не. то турнири има само подготовка, да, да Подготовка, Никаква подготовка. подготовка седиш и, и, гледаш Олимпиадата, защото трябва да си, ти, ти започваш подготовката в септември месец. Няма как, за какво се готвиш това и А, имаш предвид вече, като не си по да. Да, трябваше да седя и просто да, да гледам фейла си, т.е. да виждам как не съм там. А това беше моята голяма мечта. И си казах, че това просто е просто в смисъл супер. И ти нямаше още 3 години. Нямаше още три години в себе си кариера да се бориш за следващото риболока. Да беше години, което аз приключих със спорта всъщност да, на практика. Да. И ти казах: Окей, Париж е е... сега първата след. Уна... Не. След Токиото. След Токио от първата, да. Но да, става да. Въпрос за Токио. Точно така. И, И... Преди, не можеш още да си. Не. Може, просто си казах, че е някаква възможност да избягам от това, да. което не се случи за мен. Да. И да правя нещо, което с смисъл... Тотално различно. Аз като винаги съм била фен на Survivor, онзи тогава в миналото, за мен това е много интересна стратегическа игра и като цяло е супер. Това, което аз преживях, беше супер, това, което аз гледах, беше отвратително. Аз без да съм гледал много спринтове в живота си, съм гледал повече спринтове, отколкото Survivor. Да, че... И са по-кратки, нормално да си да играем ми... повече. Така, да речем. Да, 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 да. да, и така. И всъщност влязох, влязох за най-вече заради това, защото за мен това беше някакво бягство и някакъв тесъл. Аз там, тук, ще имам толкова много време, смисъл, това е някаква игра, да, важна е, може би, ще бъде интересно, но аз искам да видя спорт изобщо ще ми липсва ли. Смисъл, какво ще правя аз с живота си от тук на следне? Малко така го приех. И то се извърши точно по този начин работа, защото докато бях там, и от време време си го задах този въпрос. Искам ли да се върна? Липсва ли ми да тренирам? Липсва ли ми да се стремя към конкретно състезание и резултат? Не, не ми липсва. Не, mm. Липсваше ми нула. И си представя как ще се прибера и няма да го правя никога повече. Това. А сега, що и тренираш се тогава изобщо? Ами аз. Поддържаш ли... някаква форма или Поддържам някаква форма, първо защото се научавам да харесвам. Мисля, че е много, много важно. Mm. Спорт е много важна част от нашия живот. Затова съм планирала да направя една група, в която и ти ще си поканен за да си премелим. Не, няко... скъпим, <laughs> да, да. Си, си плувам вече. Съм, да, така. Добре. А, но искам да го, вече го гледам по различна, под различна форма, виждам колко ми помага да си дилвам с някакви вътрешни мои състояния през спорта, през физическото. Mm -hmm. И второ, когато не тренирам нищо, това съм го казвала също. А, започва да ме болят някакви части на тялото, които аз съм ги демичнала с тренировките и просто трябва да поддържам някаква мускултура, за да държи тия стави, които... Тоест трябва да го направя, за да се чувствам по-окей тялото си. И да не ме болят Их. Гърба. Е, сега тук някакви неща. Да, ти си деца, вика младичка, нали? Има... Е, Вече в да, обаждат се. Не обаждат. Знаеш как да. е. Да. Не, не, е, много е, се е, обаждат. Е, е. като завали, като нещо се... Да. Да, пак за това за здравето и заеди какво си да тега. Но, но да... Добре, Survivor са... А... Минахме така, напи... напипахме и натиснахме на там. Това част от него остана в някакъв монтаж, де после като си се гледала, си бя, бе, така, то не беше така, бе. Еми 80% от него стана в монтаж. То на практика не беше толкова дълго, колкото трябваше да бъде. Те го смотаха за някакви три дни в седмицата, е. за някакви два месеца и всъщност те не показаха почти нищо от това, което вътре, не си гледал, но хората, които са гледали, нали, останаха с впечатлението, че е пълно с някакви такива интрижки, че всъщност ние какво правим, а те не показваха начина, по който ние оцелявахме вътре, защото вътре беше тегаво. Как, какво живеете докато сте там? Ами, живеем с това, което имаме, или така. с това, което си спечелим на игри, М -м. но беше много. М Ма това си истина, така ли? Не, не смисъл? много беше така истина. Е. В моят формат, в моя сервиз. Сега не okay. мога да говоря за да, последното да. или за това, което е било, разбира се. А, за мен беше много стресиращо. Мисля за организма ми, за тялото ми беше ужасно стресиращо. Най-големият проблем, аз съм го казвала, и те хората го бяха, беше с глада, защото М -м. аз влязох след като бях приключила с състезанията. Бях, бях много във форма, нямах подкожна мазнина. Хората М -м. влизат там. Качи ли някой друг килограм, за да, мог, за да може тялото им да се храни в процеса на глад? Mm -hmm. Аз отидох там и на втория ден годувах като куче вече. Uh, да. И всъщност това беше за мен най-големия стрес. Аз най-много се страхувах от това. Влизайки там, знаех, че това ще ми е проблем. Просто си давах сметка колко голям проблем ще бъде. А изпълне, изгледали ли всеки милиарди сървайвари преди това? Не милиарди. Изгледах, мисля, че около два американски епизода. Mm -hmm. и. Епизода или сезона? А сезона, сезона. извинявам се. А, но всъщност... Моля ти се тук просто. Всяка грешка се наказва така. <laughs> да. Но всъщност много беше малък момента а, от, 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 от както разбрах, че ще влизам и се случи, случи. И си подписах там 50 страници договор, за да вляза. До влизането беше много... Нямах много време за подготовка. Mm. И... Дали би го направила пак, мога да ме питаш. Дали би влязла не, няколко, пак в Сървайвър. Това... Е, всеки, е интерес, всеки, всеки да би те питал това. Добре. Най-вероятно са те да питали. Към колегите могат да, да проверят други. Uh... <сълт> а, uh... Не, на мен ми е интересно дали, дали човек някакси се променя, като знае, че го снимат постоянно. О, не, в един момент просто спира да ти покати. Имам, Ня... някакси влизаш с някаква Шо за оптику, образ, мзик? обаче в един момент, особено като ти снимам до края, вече не ти, не ти пука. Просто Монтажа беше много зле. За мен аз не го гледах до голяма степен. Беше зле. И последният Survivor изобщо не съм го гледал, за мен това беше вече просто някакво дъно. Но да, Не нарушаваме ли някаква клауза от 100? Не, не става е моето лично мнение за. Моето лично мнение кое в клауза, може би ще му се да знам. Ще сложим ли име на епизода последния Survivor в дъно? Така и ако спра да има Ами, <пиш> може да бъде. <пиш> <пиш> <на тата. пиш> да да, да знаете да, защо <пиш> е. Защото адвокатите са намесени в тази стая. Добре, говоряки за колко се гледаш и не се гледаш, ти като направиш подкаст, епизод с някой, бил той Иван Москов или някой друг хубав човек, после гледаш ли си се? Не. Слушам го обаче. Да. да, слушаш ли си се? Слушам го, защото ми го пращат и аз трябва да видя. Като, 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 звук, слушам го. Слушам го, защото го слушам и за откази, които искам да споделя после с аудиторията. Слушам го, да, не го гледам. А харесва ли ти като го слушаш? Много рязко. Да. Този, например, няма да го слушам. Абе, да, ти се си го остави си. Го си говорила, <laughs> да. И тук е постоянно да. за, за, някакво, за някакъв съпорт поглеждам поглежда митко към камерата, но няма, той изобщо не е поглежда. Няма, няма Нула. Той е забравил, аз също съм го а колко време след като почне разговора, знаеш дали ще стане този подкаст? Дали ще стане не... нещо? Първите 10 минути. Толкова много. Еми да. Мен ми се струва, че... Не, защото има дам, че хора, които имат нужда малко да поговорят, за да си влязат в това, което искат да кажат. Имат хора като теб, които от първата дума Ефтитно, знаят, какво искат да кажат. Но на някои хора им трябва малко време първо да усетят, че средата е сейф, че тук сам не искам нещо от тях мисля да извадя, за да сме някакви по-известни или по-лава, по-скоро да си говорим и ако имаме какво да кажем, наистина си го споделим. И понякога на някои хора им трябва малко такова време, за да си кажа, окей, това е окей, аз съм се тук и да споделям. А в този смисъл, що е видео тогава, този подкаст? Като при че. Айде, вечната тема. Не, не, не. то е ясно, че подкаста не е видео, но твоето решение е да правиш телевизионно предаване. Защото. Твоя Карис Холинг телевизионно предаване. Не, е телевизионно предаване. Преда, е. Това баба ми така казва, но. Еми то телевизия по радиото да е вика Еленко, нали, за, за сутрешния блог. <laughs> за говори интернет. Но. А, как, каква ти е нуждата от камери, от осветление и говорите? Това да за... тук и да, и... да взимам от времето на джаз. Не не, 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 аз мога да си представя формат, в който двама души говорят и имаш нужда да го слушаш. И то е интимно и близко, и така нататък. И ти самата кажеш, днес 10 минути ти трябва да някой да се отпусне път. Как да се отпуснеш при камери? Хора, Митковци, Соните камери. Да, да, някой път са повече. Виждали да, сме ги а... повече. А... По Първо. Ти помага това. Ами, на мен много, много ми харесва идеята за това хората, които слушат някакво съдържание и то е по някакъв начин. Някаква посока, да виждат някакъв колзинес в цялото. Мисля, че това много помага за да възприемеш. Мисля, че да възприемем само през слуха си една малка част. Ако и виждаме, и възприемаме, мисля, че, че имаш много по-богата картинка и много по-дълбок достъп до това, което се казва. И, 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 и затова, всъщност, аз се вдъхнових, виждайки подобно нещо. Mm -hmm. Не български подкаст, един подкаст, който вече го няма, но видях как хора си говорят и това е подкаст, А други подкасти, които са само аудио там, да, ги имаш, да. Он си умря, не случайно, така? И видях, че, е много приятно, че изглежда приятно и се усеща приятно. Обаче то, нали, не е да седнеме сега и с едни микрофони на са си говорим, това не е никога нещо, което съм искала. Просто исках да е по конкретен начин и когато започнах да го правя, това цялата идея за това, която беше и да, и да се слуша, и да се вижда, ми беше свързана с, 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 с усещането за уют и да го видиш, той е уют, и да видиш, че човека се чувства уютно, и някакси много ми е важно. И всъщност, когато дойдохме тук в под някакво стечение на обстоятелствата, супер рандъм се случи това, че ние открихме джастата и тебе. Откакто записвам тук и от как, откакто записваме а, живите срещи, това не е по никакъв начин четка за теб абстрахирай се, че ти си <съща> <съща> Просто виждам по какъв начин мястото и средата предопределя до каква степен човек ще се отпусне и този разговор ще бъде истински приятен. Ай, предразполага понякога. То предразполага е едно, аз мога да го предразположи само като си говорим. Обаче влезеш ли, усетиш ли се тука, някакси, може, някакси им... Имаш, е той ефект, който ти позволява да влезеш в дълбини. Затова според мен е много, много важно, ако ще правиш нещо такова, ако ще записваш или ако искаш по някакъв начин да кажеш нещо на хората, е много важна средата и контекста на средата, в която го правиш. И това започна да го виждам с, с живите срещи. Просто усещам колко е различно да съм тук и да съм където и да е другаде. Mm. За... Аз за живите срещи те разбирам напълно. Не разбирам, защо не пускаш звук от живите срещи. Нещо от не от аудиторията. Да, би. не позволяваш. Ами, защото ще стане според мен много с грозя. в крайна сметка, аз искам. А, и хората, които не са тук, защото тук има много малка възможност за, за хора М -м. да дойдат, да си го слушат като епизод. Тоест... Да бе, то не пречено той като така, или е, иначе е записан пред жива публика. Също така, другото нещо, което за мен е важно, е, че след като имаме тази дискусия без микрофони, хората тук могат да си споделят някакви неща, без М -м. да се притесняват. И те да си останат между нас и да си останат с интимни лични, да не трябва целият свят, който слуша то подкаст, да си ги слуша. Не, че знае кой си, но има някаква бариера. Но връщайки към. Нали, за преджива публика, абсолютно. Разбрахме се. Смятам, че помага, абсолютно. И там вече камерите, те, при нали, предпожен, че така или иначе има толкова много лошни ябълки около тебе, няма проблем, но. М -м. А, моята теза. И той е въпрос. Тази и това, че, че е показано Моята като теза тази такова, е е, че искаш да се видиш просто. Mm. Не толкова гостът ти да се види, не задължително а, мястото да помогне на разговора, което със сигурност mm. е, е така. Но и ти самата имаш нужда да си, визуално. Да си там визуално. Може и така да е. Но пък аз си мисля, че а... това да някакси да. да, да да говоря с хората, ако, приема, ако го приема за мой талант, защото mm -hmm. аз го приемам за талант, тъй като много ми харесва mm -hmm. и ми се случва с някаква лекота, затова го приемам за талант. Мисля, че а, е, е много важно някак си да го показвам визуално. Разбираш ли? Тоест, да, да, да го има това присъствие. Не го разбирам. Uh, както казват на чудесен мърски, do elaborate. Ами как да ти... Иначе, когато и видиш и чуваш нещо, според мен ефектът е много по-силен. И също така. Не съм съгласен госпожа. Е, също... а, Това мисля, че си го говорихме миналия път, като бяхме двамата. Нек си, когато няма картинка, оставяш много повече на въображението. Обаче, когато включиш и сетивото виждане, когато започнеш mm -hmm. да виждаш, имаш още по-голяма информация. Тоест, .е. информация, която може да стигне до теб и да остане. Аз точно това имам предвид, че, че мисля, че ти, съзнателно, подсъзнателно или е какво си, искаш да предадеш информацията, ти коя си и твоята идентичност. Може На, да, си, да, да. на този формат. Да, може. Сега, той, да. Той... Обаче това и гостите с присъствието си го правят. Но ти никога до сега, подозирам, пак е въпрос, не си канила някой, защото много го седи на камера. Не, никога не канила. Да, защото че, той това. е по-скоро разговор. Да. Ако беше заради това, нямаше да покажеш мене, нали? Но а... опитвам се да си представя. Ама чакай, ти не трябва да си много добре да седиш на камера, за да можеш да предадеш посланието, което си носиш, когато си на камера. Ами не е така, извед, изведнъж почва да има, да има значение. Никсън и е, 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 там не знам на кои президентски избори бяха. там е, Мисля, че точно Никсън, дето, аха, аха, ще да загуби и така нататък, но тогава правят. Не е Никсън, някой друг беше. Първият телевизионен дебат, който правят и, и е, този, който много води. води не, дълбоко не се срещам за кои две имена бяха, но този, който много води преди това на, на, на The Polls. Страшно много се потина този дебат. А, и Никсън искат това да се види? Ами не е Никсън, не е Никсън и не знам си кой си. Okay. Това е първият телевизионен дебат и те... Ама моята идея са... И те пледират, че той тогава, тогава губи, нали, изведнъж почва тогава да няма значение кой е най-задължително подготвения, но почва да има значение кой изглежда като най-подготвения. Ми, то... аз не искам да сложа хората, в които ми го стават тук в някаква такава светлина, но... Ема слагаш ги по дефиниция, като казваш, ала да те покажа. Да, обаче те, те, те пък знаят, че аз ще ги показвам. Защото казвам... вече казваме, че отиваме да гледаме някоя група на концерт. Да. Добре, ама аз им казвам и те са наясно с това. Тоест те, mm. ако не са окей okay с... А не, не, аз не мисля, че ти ги по някакъв начин ги наказваш или ги абюзваш. <laughs> да, но no. аз мисля, че има едно такова просто послание, което... Ам е свързано с, с начина по който общуваме, смисъл, mm. който се вижда, който е допълнително. Това е като бонус. Защото аз имаше една, имаш една година, в която не записвах а, ви, видео, mm. записвах само аудио и си дадох сметка, че смисъл, а, тази аудитория от YouTube, която го е гледала, в моята, в моята хора беше, тези хора ще се преместят, ще почнат да слушат. Нали? Mm. Няма такова нещо. Нищо това не се промените. Аудио, Поздрави аудитория. за всички хора, които гледат сега в YouTube, обаче не са си платили YouTube Premium. И говорим, говорим, говорим. Е, не, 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 има рекламка за 15 секунди и после сме ние пак. А, та, аудиторията там в, в Spotify си остана същата. Да. Просто изгубих аудиторията от YouTube. Тоест, дадох си сметка, че малко, малко ли много съм усъкатила mm. подкаста, защото все пак съм започнала по този начин. И все едно, не съм надградила като съм добавила видео, по-скоро съм взела, защото той е било вече продукт с видео. Има mm. ини хора там, които ме много честно ме питаха, няма ли да има видео? Е, но ми е липсва искам да видя кой е този човек, защото yeah. те искам да го видя, нали? Защото е, Дърбатов не сме го е, виждали. Е, да, обаче Райна Соколова, например, така, така, така. нали много хора не се яви, нали? тя си е професионалист в друга сфера, тя не се показва по телевизията mm. ли. И, и всъщност си, си дадох сметка, че така малко взимам. Все едно леко връщам назад. Започнал съм по този начин. Mm. И също така че съм много комфортно, когато... А, а хората, които каниш, си какъв ти е менталния чеклист, дали нещо, дали някой става за водещ или не. За гост. Да. Аз водеш само ти си до сега. Друг. Да, да, окей. Да, okay. за, за хората, които каниш за гост не да. хората, които каниш за водещи, които само самопокамват, защото не могат да се с На 100. Да. На техния смисъл. Да, на ще техния си стол. Ами, това е малко. Наскоро си говорих с един познат, който а, ме попита, а ти каква ти е бизнес стратегията за този подкаст? И какво искаш, примерно, е, да, на този то е че... очевидно, че Няма. няма да мога да ти дам. А какво искаш да постигнеш, нали, каква, каква ти е целта? Mm. И аз ми аз искам да си говоря с някакви хора, добре, да, ама какво, нали? И аз си дах сметка, че не съм мислила по този начин, изобщо, а, и че всъщност това, което правя, не го правя, защото сега тази тема, примерно, е тренди и ще е готино да я зачекнем с този човек, който е тренди или, примерно, просто знае по нея. а, а е просто нещо, което аз искам по някакъв начин да коментирам и мисля, че с този човек ще се получи, защото той има някакво ноу-хау в това. Или пък този човек ми е просто интересен и е толкова. Егоцентрично, знам, звучи. Но пък начин? наскоро видя, слушах един автор, може би някакъв известен човек, е бил, аз, малко съм зле с имената, който обясни, че той прави това, което прави, на първо място заради себе си, И именно защото го прави заради себе си, намира самишленици, които искат да го не го прави, защото mm. аудиторията иска да чуе това. Е, това е начин да се срещнеш с идолите си по някакъв начин. Някаква част от тях. Да имаш... Може би, да, но е на първо място начин. А, да, се, да изразя нещо, през, нещо, което ми е интересно, нещо, което ме вълнува, нещо, на което търся отговор, и да се срещна с хора, които може би го имат и имат някаква гледна точка за това, от която аз мога да взема нещо. Много егоцентрично всъщност е започна всичко. Започна го, защото обичам да говоря с хората, а не защото си мисля, че е това, тия хора ще го гледат и това ще бъде интересно. Не, да не ги подбираш по, по аудитория. Не, не ги подбирам да. по аудитория. Да, да. Слави, Клашар още не да. А... това са сидолите идолите. Някакси. също ми е интересно. Има... Бях в една кола с един Зоран Кусовац. Кусува... Куру... Ку... Ка... Зоран... Зоран Кусовац. А... фантастичен журналист, такъв продюсър на, на новини едно време. И карам, аз карам го него към Благоевград. Той ще дава лекция. А... и тогава имаше BBC World Service. Аз слънчето съм пуснал BBC. Викам, е, BBC, хубаво. Той вика, Oh, you're so young, you haven't failed your idols yet. Та, ти кога и кои са хората и, и, тия първите, които изведнъж си казват, бе, знаеш какво? Аз всъщност мислех, че те са супер, ма. Май. Ами, аз тук не съм канила идоли. Аз мисля, че не. Имала... тук, не, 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 не само тук. Изобщо а... да в живота ти, кога си се срещнала Да, Данч, моят Отново са свързани с спорта. И, и винаги съм имала идоли, ама наистина такива хора, които някакво да. Само да припадам при идеята за тях и дали, да ги лепа по някакъв начин. Не, аз дори да не говоря за там някакви бионсата и така, където не -та. са недостъпни. Не, не, не. Аз си говоря за атлети, които искам да. да съм като тях или да съм по-добра от тях, mm. или защото те го могат, аз го могат с този тип идоли това крахна в момента, в който си дадох сметка, че аз че това не е моят път и че това не мога да го направя. И всъщност си изгубих интерес. От, А има ли си някакви такива дълбоки очарования от изведнъж, от неочаквани или разочарования по, по, пътя с някакви хора, така си се срещна и си казала, бе, ти не си фантастичен за... или обратното, ти си такава свиня всъщност. По-скоро по е обратното. Аз, не, аз, аз, при мен, впечатляването от хора идва малко по фактом. Виждам някакъв човек, знам, че кефи ме, звучи ми е интересен, но докато не го познавам, не мога така да... И доли да съм ги имала в... Затова ти казвам, и, и, имала съм ги в контекста на спорта в тинейджерството си, но след това хората по-скоро идеализирането става след като вече съм се запознавал. Okay. Смисъл, запознаваме се да, сега вече, вече и вече факт ние си го говорим, аз... Още повече ти се кефя, и вече в главата ми ти ставаш някакъв много по-голям отколкото може ви си. При мен, не говоря конкретно за тебе. Не говоря конкретно за тебе, но по принцип така работи при мене по-скоро. Идеализирам ги по-факто. А. Ти се казвахме, че си 30 тачка. Плюс-минус. Вода, вода. Така. И. И като пораснеш, какво искаш да станеш? Не знам. Защото ти много неща. Не, не знам какво искам да стана. Това. това е много, много тежък, труден въпрос. И много не знам. Това е нещо, което като цяло много ме плаши, защото винаги съм имал някаква посока, някаква идея, какво искам да стана. Искам да стана олимпийска шампионка, примерно, колкото Тега. и буквално и... Представяш, че станеш треньор? Не. не. <laughs> спорта, Можем спорта. да започнем Спорне. с нещата, да. които не искам да знам. Да. И okay, <laughs> това добра, пак добра. е някаква опция. Сега никога не знаеш, така да е, защото от треньор до треньор, но не знам. Някакво... Много искам тази година, това ми е една от и амбитите, някакси да избистря коя е моята посока всъщност. Защото всичките неща, които ги правя, кефим е да ги правя, но това ли е? Смисъл, много често се събуждам, примерно, идвам, тук да записвам подкаст и казвам, добре, ако следващите 50 много години. Много през две седмици в понеделник, но да. А, ако следващите 50 години това правя, това е супер, това е смисъл хоби, кефи ме, но това ли е? <сък> не знам. И наистина не знам как да ти отговоря, защото не знам. А добре, а, а, малко, а, че а не знам. А, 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 ако го опушлим малко този въпрос. Как? А, защото, нали, амбицията да стана, еди, каква си, принцеса, балерина и така нататък едно. Ти от какво изкарваш някой лев нали, в момента? Изкарвам пари Защото от подкаст не мисля, че, че може да се живее. Рядко са. Да. А, изкарвам пари от работата ми, която е основната. Спортното предаване, което okay. имам. Там, там изкарвам пари. Изкарвам пари от Instagram и от... Инфуенсърстване. А... Инфуенсърстване и от колаборация с брандове. Там изкарвам пари. И това са парите, които изкарвам. Мисля, от тези два... Да. Да, това не. Защото, не говорейки си за, какво искаш да станеш, то неминуемо е свързано с, нали, все пак да, да, живее от това. Да. Но не, това са, парите, които всъщност изкарвам. А може ли човек да изкара някой лев и да, бъде, да живее добре от инфлуенсърства, стане. Да. Тук. Може? Много може да изкарва. Окей. Аз също съм в този браш. Много. очевидно, без Мисло, аз не говоря за себе си. Uh, но ако искаш само с това да си изкарваш парите, т.е. аз ако примерно дроп на работата ми, реша само с това се и да съзнавам съдържание да. и не отказвам, защото аз просто отказвам на някакви. Mm -hmm. Това ми беше да колко често отказваш. Еми, какви ако отказваш. нещо не просто не припознавам, просто... Не, не, не ми, имам си работа, в крайна сметка, това ме е някакво yeah. допълнително супер, ама е, някак си имам имидж, който искам да си изградя и не искам просто да взимам някакви неща, но ако избера това да прави от това, просто да печеля mm -hmm. ни пари, може много да печелиш първо, в момента. А ти сама си си менеджер на себе си. Говоря за, за тия инфлуенсърски неща. Не, не или, съвсем. или някой се обажда на някъде, на някакъв човек. не, не, не. не. През мен най-често минава, но си имам човек, с който си работи, с който си говоря нещата. Бе, ти какво ми си това? я дай тия, примерно. Да. Не съм сам самичка. Но, но договори и такива неща. Няма... Има... Въпросът ми е по-скоро за тези от нас, които искат да станат инфлуенсър. А ти ще станеш инфлуенсър? Дълбоко. <съхи> <съхи> етсна, искът сутрин, искът всяка искът сутрин <съхи> се будя с тази идея. Еми, много говори но... се първо. Да, няк... Има ли някакво място, което някакви брокери за инфлуенсъри, дето могат да ти помагат, мисля, да, ти... да ти намират yeah, работа? Има... Аз не работя с такива, но има такива вече агенции, които са си някакви между брандовете и хората. Аз знам, че си има, а ти не си си казвала, добре, я ще правя, ще дам на някакви хора нещо, да ни вижат там. Както ти казвам, не си ги движа със тем сама нещата, но не, не работя с такава агенция, да. не. <laughs> Това не. е сегмент инфлуенсърство ли? Да, да, имам сегмент <laughs> инфуенсърство. Да, и включително въпрос... Така всички тайни на инфуенсърството. Въпросът от него е изморително ли да си инфлуенсър. Много. Да, защото хората според мен не, не, да, не си дават сметка. Малко го омалуважават, е, е, е. си е, какво тук ще снимаш? не, не имаш, да, три да. столета и половина, да. Да, не, като цяло е ангажиращо първо, защото все пак ти трябва да имаш някакъв креатив, да създадеш някакво съдържание. Ако се опитваш да качествено си правиш нещата, се изисква да някакво да помислиш, да организираш някакви неща. Да хем да го представиш през твоята перспектива и да, да не изневериш, нали, тук говорим в идеален формат, на твоите лични, лични ценности, изобщо идеи за нещата, хем да някакси този клиент, който ти поставя задача, също да бъде доволен. Нали? Трябва да се среща някъде по средата. Това трябва да го представиш чисто визуално и да бъде окей. Okay. И това са си много такива нещица и защо не е толкова напротив. Изиск... Времеемко е. Време да. И затова е много важно да се Също така, ако са по няколко неща едновременно, да? едно е така, па друго е да. до тук, па трето е заснето, и... обаче още не е Абсолютно. Тук. И идеята смисъл да не писнеш на аудиторията си. С то си изисква някаква хигиена, нали, защо, Ма с кой, ама това като кръпка ли изглежда. Също така да не са твоето съдържание, и това е, ето, нали, говоряки за четки, нали, това е четки към тебе, че твое... ти не си само платено съдържание. Е, не съм само платено съдържание. Защото ако, защото ако човек стане само платени съдържания едно след друго, то става като да гледаш рекламен блок. Но има много такива е, пълно е. На, на, на нашия да. паза, които, пак казвам, изкарват много добри пари от това. Да, ме, си, това е може би дори още повече до време, отколкото спорт. Ами, не искам да звуча сега тъпо, Што защото... Това са такива неща. Абсолютно не искам да звуча тъпо това за мен. Това ти е второто поред. Инфуенсърството е супер, възможно да изкараш някакви пари, които може после да вложиш нещо, да ги направиш. No. Обаче, само по себе си това не е сериозна работа просто защото някакси не можеш никога да разчиташ на 100%, че всеки месец ще имаш някаква задачка. Може да, да имаш някакви дългосрочни да. обвързвания, обаче Индиент не знаем колко дълго време това ще бъде в, а, а, в вихара си, колко дълго време ще работи, ще работи след това какво правиш. смисъл, това, какъв начин в CV Civilization бях инфлуенсър, не знам. В смисъл, мисля, че не някакси. Винаги може да бъде нещо допълнително, обаче според мен трябва да имаш някаква професионална посока и насоченост. И в този смисъл, като, си, като тичаш а, а, така кросче, а, за да ти минава малко времето, едни <сълт> лежерни 7 км. Какво си кажеш? Какво искаш да правиш? Накъде е си тръгнала? Ами, не знам. З -з знам само, че много ми харесва а, идеята да комуникирам. Знам, че това е някаква сила, която трябва да използвам под -по -по една или друга форма. Не казвам да бъда водещ на предаване през целия си живот, но да използвам това мое умение и по някакъв начин то да ми служи. Много ми харесва темата с психологията като цяло и е нещо, което, в което бих задълбала. Не знам дали от мен би станал добър терапевт, не за друга, защото. А ти дори си си представила, че не, не да говориш за психология, а, а да. Да, да се занимаваш. Okay, да, добре. но. Кажи ми още. <laughs> но си представих, че да си сметка, че това да си терапевт е една роля, в която. Мисля, ти влизаш там, ти си бял ли? Смисъл ти нямаш никакво значение. А ти не си ли представяш, че ще да си значение. съпричастна някакси, че ще съпреживяваш? И Това е другото. Да. Нещо, че ти все пак ще, ще, ще дилваш с леки, не толкова леки неща. И това най-вероятно е нещо, което ти трябва в копие месец. Да. И като цяло, бих се. Просто би го взела това знание под някаква форма. Много ми се иска да запиша, но не съм силна. Как да го използвам. Физм, не съм сигурна, че това да терапевтирам ще бъде моят, моята роля. Но тази тема, изобщо, комуникация, психология, много ме кефи, като. Мисля, интересно ми е. Чета такива неща в свободното си време, защото е интересно. Като почнеш психология на 32-3, като завършиш на към 40 и точно ще си станеш. 32, -3. Да. аз съм на 29, все още. Предпоследно. Предпоследния въпрос е това. Да, за да не... не, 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 не. може да говорим до други ден, но, но, но предпоследно като, като тема някакси. Прави ми впечатление, че четеш, защото ти следа там всичките видове комуникации. Да. Не? Нали, препоръчваш книги и така да... Супер, а пишеш ли? Да. Има ли някакви теми, де да ти искаш да излязат от теб? Да. И, например, да, така, да, продължавай. Това е срамно, срамно да го е да говориш. за да, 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 е, да, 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 а, аз преди, едната снима едно време. Преди да Я имам този подкаст, всъщност а, имах блог, в който пишех неща и много ми беше трудно да избера на каква тема искам да пиша, защото аз просто си пиша някакви неща, без те да имат са, тук спорт, тук не знам. Просто искам да напиша, но, но за да имаш блог трябва да, някакси да го... Да абсолютно да форматираш за какво за какво си там в това пространство. Аз не успях да формирам. То, това не ми се получи блог, защото имах 20 000 посоки. И си остана нещо, което, което, просто правя, защото обичам да правя. Дори сега започвам да един курс по творческо писане. Ако сядаш, искат тук, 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 Да, сто дори не го някакво като, като... Има, има, напирате да излезе да. нещо от теб. Да. И просто пиша. Аз пиша в тефтери, не пиша така дигитално на так, компютър, не ми е приятно. Обичам да, да, да пиша, да, скърцем. да, да скърцам на такова. Но много обичам. И пиша, смисъл, в момента, Нали, Напише някакви да. разкази за. Да, някакъс... това ще да питам. Не. Разказ ли пишеш? Не. пишеш? Писам... Сюжет ли пишеш? Има ли герои? Има ли рекъринг хора, които се връщат? По-скоро самоаналитично пишат за някакви неща. Uh, не го използвам съзнателно като инструмент за самотерапия, но... после, такава... Четеш ли си се? Много рядко. Да. Защото, нали? Много рядко. Аз сигурно имам 800 милиона снимки в телефона, дете съм снимал. Ме... Бога ми не помня кога съм прегледал снимките, които съм снимал. <laughs> да. В този смисъл, дали, дали това го пишеш заради има... за акта написане. По-скоро заради акта има нужда да. да излезе. Не го и показвам, разбира се. Да, А някой чете ли? Не. не. Никой... Само някой да посмее. Да. Никой никога не чете. Не. Нямаш публика. Еми, не, това са тефтери, които аз си стаквам там и крия. <laughs> да. Okay, че, час, предложете на Кари да и направите сейф. Да. Уф добре, може би някой ден в психоеди, каквото си там, анализатор с можеш сами да си се прочетеш, сама се прочетеш. След като си вземеш изпита и станеш вече certified, да минеш през собствените си записки, да, такова да си, да си оцениш. не знам откъде идва това умение. Пак идва от спорта, защото там много записахме в тептери. Постоянно всичко, което си правил, за да имаш черно на бяло, да можеш да сравняваш година по година. Нали? За да ти върши ти работа просто го пренесох и просто записвам много неща. Не бих казала дневник, защото това ми звучи малко като... М -м, не, ма не с към мило дневниче. Да. но като да. бях по-малка всъщност, сега се сещам, че имах дневник и си пишех мило дневниче. Днес Кирчо, Кирчо беше първото ми в училище, съдържам много... <laughs> примерно, примерно. А, да, да. Кир, супер. Също се окаже, че Кирч от Кирил и Асен, нали? И всички тук И това, че е било, че е дъното с Сървайвър вече ще се измени <сък> друго, друго заглавие. Такова. Кари с Кирил. Шок бомба. Да, шок бомба. Да. А... Аз съм малко скучен събеседник. Защо така кажеш? Ето, това е, е 19-ти път днеска, в който ти... Трябва сега всичко съм... да кажеш, което... Се, се, се изпонасъмняваш. Еми... Аз това искам да извада от Самосъмнение. Защо е, съм... толкова много се самосъмняваш? Както що мислиш, че, че, това, че си цветнокожа ти е задължително ущърп, нали? че трябва винаги да работиш срещу него, а не да, го, да работиш с него? Що... ми не знам, чувствам се... Има, между другото, в този подкаст един епизод посветен на а, чувството за недостатъчност. Да, в... то дали малоценност, не, ми... не, не, знам как се казва, ми, сигурно има да, име. Да, съм... Да. И си Импостър синдром и така. Не знам вече кой е. Кое... Не знам кое е. Да, да, да. Не говоря. Едно такова генерално чувство за не е достатъчно добре, не си достатъчно добра. Защо не защо знам, си се... Защо с въпроса сега е пред нас тук. Кария, защо се подценяваш? Ми защото мисля, че това не е нещо, което... Мисля, че това си е нещо, с което съм си дошла тук на този свят. Едно такова... Кое? Ми това, че нещо... Не съм достатъчно. Достатъчна. Не знам ама, дали съм са... Ама, а, не, не си достатъчна, Ама, сядаш да отговаряш. Ама, сядаш да питаш. Ама, сядаш да пишеш. Да питам ама, сядаш ед... да говориш. Да, ама, да питаш едно. Мисля, това е много сейф. Ето ти е първото интервю в живота, нали? Да. да. Хода да, си, винаги... Да си, се тук там. Е. Да, обаче те винаги с някакви такива дженерики интервю, дето казваш, да, така започнах, да, така, това мечтая за това и там смисъл, никой не влиза в някаква дълбина. Да това пак е сейф. Именно защото съм го правил милион пъти, аз го отговарям по един същинат, и същи начин, затова ми е някакво, като някой изобщо ме покани. Аз съм като хора, смисъл, не знам какво кажа по-различно, за да бъде по-интересно, mm. защото... Мисля, на тия въпроси няма как да отговоря по различен начин, не мога да ви напиша. те и брат пита на интервюто, те едно и също отговарят. Те го питат Еми... този филм, как го направите. О, страхотен екип, ние така, е, така, и е, така, е, и после тръгнахме. О, о процесът беше супер. Но... Еми, не знам, има си го това в мен, искам да го, да разбера. Мисля, че е много свързано с, и с моето израстване. А, и не говоря само, нали, средата, а по-скоро семейството. М -м. А, също така имам един сериозен даут, Дали съм била искана, и мисля, че това се също за тези от нас, които сме българи. А, дали съм била тука... Не, дали съм да. била искана в да. обществото, дали съм била искана в моето семейство? И в смисъл, това са едни такива неща, дето вътрешно аз вярвам, че така човек си носи някакви неща, които трябва да си раз... разконспирира, разплете, но го има това. И не мога да кажа, че идва само от едно място това усещане за недостатъчно? Е мисля, че идва от много места, но мисля, че едно от местата, които идва, е имен, именно семейството ми и това, че... Да. А... Какво значи да не си искана? Защото аз, моето впечатление от тебе е, че ти си обичана. Мисля, била си обичана. Но, аз много сериозно се боря за да бъда обичана. Но... Но, но, но някак си не мога да си... Или, или, това пак е въпрос, нали? Имаш ли нужда да работиш, за да бъдеш обичана? Усещаш ли се така? Имаш ли нужда да... Ама аз мисля, че го правя подсъзнателно, Нанчо. Това е нещо, което ти казах и с спорта. Стремия се да бъда харесвана. Mm -hmm. Подсъзнателно се стремия да бъда харесвана. Подсъзнателно се усмихвам много, за да бъда харесвана, видиш? Да. И това е нещо, което мисля, че именно е някакъв такъв от всичките тези копинг механизми. А по това дали съм била искана, аз съм много обичана. Аз мисля, много обичам семейството си и знам, че те много ме обичат. А, но тук става въпрос за за моите родители, които, в смисъл, аз съм се появила в някакъв момент, нали, ситуацията е била конкретна и така нататък. И всъщност, там имам doubts, дали в началото съм била, а постфактум със сигурност съм била много обичана mm. и искана. Но, но това, и дори не казвам, това не е нещо лошо, това не е нещо... Мисля, това е просто факт, нали, понякога живота се случва и ти дилваш с mm. начина по който живота се случва. Въпросът е, че това за мен е... А, как, как, се казва, храна за размисъл, защото знам, че и това ме е карало. Аз дълбоко вярвам, тук сме имали а, епизод за родовата терапия, дълбоко вярвам, че докато си в корема на майка си, се усещаш всяка една емоция и всичко това, което всъщност се случва около тебе. Хепи ли е, страхува ли се, смисъл всичко това, ти излизаш с това. Ти не идваш тук, директно и фотосвета ти каже, ти имаш някак, някакви знания, които си придобил. Наречи ме луда, но наистина го вярвам. И... Не, аз просто съм баща на близнаци, които те са деца, вика в една и съща Така? И те, разли... те имат различно светоусещане. Нали? различен. Нали... Ма те са различни хора. Да. Въпросът е, че това, това смисът, да бъдат но, там. Но им е влияло по един и същи да, начин, колко ама е била хепи майка Няма има значение. Те все пак са различни хора и те го интерпретират по различен начин. Но въпросът е, че докато са били там. Са... Поемали информация по един или друг начин. И това. Не, те са... Добре, обаче ако така е или иначе, е, е, важното е те какъв тип хора са, mm -hmm. то тогава няма значение. Какви емоции ще влязат, защото те ще могат да си ги интерпретират Ани, по различни не, начини. Лично, ли? смисъл не мисля, а по-скоро излизаш вече с, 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 с някакво знание, а не излизаш като бял лист, който. Мисля, мисля че бебетата не излизат като бял лист и, и просто света да ги да, оформи. Просто не могат да го кажат. Да, но, мисля, да. че те вече имат някакви придобити знания и някакви неща, които а, следва да отработват в последствие, защото то винаги е така. В смисъл се, няма перфектни отношения и семейство. Винаги има нещо, ние нали, за това сме тук нещо да отработим, нещо да, да се справим с нещо. И, и мисля, че това е една от причините. Mm. Тя, една от всичките. Нали. А като казваш искана, това... Мале, да майка ми епизод. А, не, да, добрато, да, на майката да слушат този епизод. А... Като казваш искана, това, това в, във връзките ти как ти се е отразявало? По същия начин смисъл, а във връзките ми, а, интимните ми връзки или връзките ми с приятели или връзките с хора in general? С хората, с които си живява, да не? Хората ти... С... С... Да, бе, с, с гаджета, нека така да Да, окей, да, окей, с... с... Да. Ами, изразява се в това, че... Казвам, живява, защото нали, не нещо, което е мимолетно, не нещо такова ден Но, до плас. Дългосрочни... Не, не връзка. Връзк, да, да. отразяло ми се в това, че ми е първо много трудно да прекрати отношения. В смисъл, много ми е трудно изобщо да се откъсна. Нали, свървам с цялото това откъсване и приключване. А, с, с, малко го пречупвам през тази си травма, защото мой баща не е присъствал по една или друга причина в моя живот дълго, много дълго време. А, и, и, това нали, усещане, че съм оставена по някакъв начин, то винаги се е подсъзнателно. В смисъл, баща ми си е имал конкретните причини да вземе конкретните решения. Смисъл, по никакъв начин не го обвинявам. По-скоро, нали, какво аз. А ти имаш съм друго въстрела? семейство от баща ти някъде, другаде? Да? Не. Не, окей. Okay. И просто усещам как всеки път го пречупвам. Не мога е така да взема решение и да приключа някакви отношения, дори когато е повече от ясно, че не са перспективни, mm. и че дай да приключим и така нататък. Мен ми е толкова безкрайно трудно, защото малко го свързвам и аз не ставам нещо, нали? Ти си виновен. бъда оставена под една или друга форма, нещо приключва. В смисъл, това с пускането на нещата. С, имам сериозен проблем с пускането на нещата, с края, с, с идеята за смъртта също много ме стресира. А, но да, по този начин ми се отразява в... Затова и копчвам. се има... вкопчвам, вкопчвам се, едно такова... Затова ще го има този подкаст, още 700 епизода, защото не мога да се сетиш да се спре най-накрая, да се приключи тук. Ей, <зе> е, але, да. А, не, не, шегаца на страна... Ти ще <зе> приключи този разговор и ще ме а... оставиш. Сега приключвам този разговор, да, и ще те <зе> да, изоставя. Така. А, ето тук прилъстихме те в же и изоставихме. Но... Не, от една страна... А... В заключение, едно искам да ти кажа, че, че а, ние, които аз съм в категорията, който от време на време гледа някой епизод, нали, не е по-скоро слушан, не гледа, не, му, не успявам всичко винаги да изгледам. А, и както подозирам, че повечето хора, нали, няк... има някакви луди фенове, да ни да, с всяка минутка. Да, Може да, би има, да. Но от името на тези, които от време, благодаря ти, че, че го правиш. И понеже имаш нужда явно да чуеш, че си желана, желана си. Така че продължавай. Това е едното. И второ, какво, какво не те питаха, а очакваше, че ще те питам? Ми, нищо не съм очаквала, честно казано, защото аз имах това основно притеснение, че нямам какво да ти кажа. Е, то се оправда. Е, то се оправда. Да. Един час нищо. Е, а, имах такова опасение, че нямам какво да ти кажа. И тъй като няма какво толкова да ме питаш нещо, което малко или много не съм споменавала... Нямах някакви. Дори. Дори сега съм в позицията на гостите, които аз, нали? Често съм като мен. Тук, тук минаха тези 10 въпроса. Говорихме си и отстрани на тези 10 въпроса. Какво друго? Да тези тук <берев> <някакво>, Питай Питаме още. Питаме. Искам да отговарям. Много ми да приключиш <.."iques> този разговор, <берев> като. Искам още да ме питаш, но не знам какво искам да ме питаш. Ами. Мисля, не, той разговор ще трябва да приключи в някакъв момент, абсолютно те разбирам, но сега съм просто в, в ролята на госта, който mm. има нужда да продължи, има, нещо, има нужда нещо от него да бъде изкарано, но... А... Не, това ще го оставим за сесията, която е 200 лева на час. <laughs> а, за да може и, и да изкараме и ние, лет, не, колеги, не, само инфлуенсърите. Не, аз мисля, че това е супер финал, да знаем, че, а, че остава още. Защото... А, поне ден си говорих с един приятел, който а, там нещо са му предложили, някакви пари, па той се съгласил и, и понеже не, не, е спорил, не е казал, не, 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 дайте ми еди колко си. сега се не чувства, е тотално се чувства пред сакър, защото вихам, аз може би можех повече. И а, а, а някакси много не мислиш ще да има а, хората, които гледат и слушат сега, и надявам се повече хора да слушат, отколкото да гледат, а, защото винаги трябва повече само в звук, отколкото картина. А, не трябва да... Трябва да се чувстваш малко пребан от края на разговора. Малко се чувствам, да. Да. Сме да, добре. Да, да, трябва да, трябва, да, има такова бе, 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 бе може още. И ако, ако човек се чувства преял, нека си не, е, е хубаво. Трябва да, да остане малко. Да, ма, чакай, има разлика между преял. Заситен и гладен. Ето, добре, че заключихме, връзка. Ехо, добра среща. Днеска не работиш защото е понеделник. Да, но нищо. Заповядай пак. Айде, чао. И това се случва. Да. Ажа може да направи някой лев. Сега, от хората, които са тук, вместо това, занимава глупост. Не, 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 наистина много вярвам в, в недоизказаните неща. Аз много обичам филмите да свършват не с. И после той, и тя съм влюбени, да, и после те, и тя са. И всичко е супер. Категорично какво. Аз, ако не е отворен финал, не мога да харесам филм. Наистина ли? Е, не, това значи, не мога да харесам филм. Мога да филм, но много повече харесвам Мен Много ме дразнят отворените финали. Аз За да може да бъде издразнен. Ето, виждате колко и Да, на средата, да. Гледайте и слушайте Кари Сколинг. Този финал няма да свърши, за да няма финал, за да може тя да е нещастна, защото аз съм на нейното място. Чао. Не каза на хората да последват подкаста. А да те са го да последвали дала... подкаст. Те са... <сът> на Новите. Те са... А новите, ако си изгледали, не знам колко сме в момента. Да, новите, това, ако, се, си, да новите ако, си, новите, изгледали час и 10, мисля, че не са последвали така. <сът> Възможно и, ако е. Ако за час и 10 не са се разубят, Иди да последват. Поделете това. заради алгоритъма, да стигнем до повече хора. Благодаря. Час и 10 по късно няма споделите. Нека не се е Който споделя, споделя, споделя. Чао. <сът> Чао.